Един съвет от кака ти. Не всеки заслужава достъп до теб. Не всеки заслужава времето, енергията или вниманието ти. И да, не си длъжна да се харесаш на всички. Не си длъжна да даваш вниманието, времето си, добротата си на хора, които ти показват отново и отново, че не ги заслужават. И това да защитаваш себе си и енергията си не те прави лош човек. Правите човек, който уважава себе си. Ако някой те търси само когато има нужда от услуга или когато му е удобно, но в същото време, когато имаш нужда от него, никога не е там, никога не отговаря, никога не се интересува от теб, това не е просто случайност, а това е модел на поведение. Повярвай им. Вярвай на действията и на поведението на хората, а не на техните извинения. И не всеки заслужава достъп до теб и до сърцето ти. Не може всеки да има същия тип достъп до теб, като близките ти хора. Не може да раздаваш VIP достъп до сърцето си на хора, които постоянно ти доказват, че не те уважават, че не им пука за теб. Понижи нивото на достъп или направо го откажи. Ти решаваш.